Здравейте, YouTube! Аз съм Николай Василев. Днес снимам едно клипче в PvP Extreme PvP BG серверът. Ето го, дейто смута някакви фака. Сега не е такъв. Вече се не видя. Кой мисли за добър админ? Аз не. Да, аз не мисля, че готен админ. И това е информативен клип, за да ви кажа, че се търся нов тим, защото те с Ивака, там не с Хузини хаковете, Торбен, Спасов, се телепортираха пак с Хузини хак, както казах. И в смисъл, с нашия тим малко ги разкършихме, взех си почти 3 фулсета, убих Спасов, там някакви Торбен. Ето, това са фулките от Спасов, които взех. Sunbreaking. Един меч. И тези легендарки. Взех си 5. Ето тук имам още сетове Protection 4, но нямам място в инвентара. И този клип го направих за да ви кажа. Търся си нов тим. Казвам, за тима е нужно да сте добър на PvP, да сте честни и добри на PvP, както казах току-що. И не са препоръките да имате ранкове, хакове и такива простоти. Аз нямам хакове, ето гледнете. Както в миналия клип показах. Вижте, ето и много ма дразни да играе, не знам защо. Дразнищо. Gangnam Style. Как играят на той? Не ги знам, много смотано той. И да, затова беше този информативен клип. Ивака е гей. Според мен. Защото е смотан. Не знам PLOG защо даде сервера на ТОС, да не казвам ТОС за предклипа. Но просто направи много голяма грешка, извинявай. Просто не става този за админ. PLOG, върни се ти да хостваш. На то сам крашва сервера. Днеска и крашна сигурно 5 пъти серверът. Кой знае колко пъти. Там някакви докато се биеха, той крашва им и те с целия тим пак умират. Ами да, за това беше това информативно видео. Аз бях Николай Василев. Моля да се абонирате, давайте лайкове, пишете коментари. И това беше от този клип. Пак повтарям, търся си нов тим, честен и добър на PvP. И чао! Да, то спеки на звук. Опс, моя грешка.